Добре, приятели, идва ред да обърна внимание, да обясня една много важна конструкция на испански език, която е за неща, за действия, които се извършват в момента на говоренето. Защото ние хубаво знаем вече да говорим в сегашно време, но някои неща, те са истина, те са факт, за тях използваме сегашно време. Например, yo soy escritor, аз съм писател, но ако искам да кажа, че аз пиша книга в момента, аз трябва да използвам друга конструкция. Това е за всичко. На въпроса, Юли, какво правиш? Аз отговор на български е в момента преподавам, в момента работя. Не едно и също yo trabajo с конструкцията yo estoy trabajando. И точно за неща, които се извършват, действия, които се извършват по време на говоренето, използваме конструкцията estoy trabajando, estoy estudiando, иначе казано estar плюс gerundio. Това е граматично понятие, просто да го знаете, приятели. Но какво означава това? Gerundio е едно деепричастие. На български trabajando се превежда като работейки. Leyendo, четейки, corriendo, тичайки. Добре? Така че, например, фразата estoy corriendo означава сега тичам в момента. Или на български съм тичайки. Но, окей, трябва да знаем като тичам сега в момента. Estoy corriendo. Юли, ¿qué estás haciendo? Юли, какво правиш? Pues estoy corriendo. Ами, тичам в момента. Тази конструкция estar плюс gerundio има два елемента. От една страна имаме глагола estar, ние знаем, че това е глагола за съм, но в случая той е просто спомагателен. Той в случай не се превежда толкова съм, колкото и използва тази спомагателна функция и него си го спрягаме по род и число за yo estoy, tú estás, él está, nosotros estamos, vosotros estáis, ellos están. Аз съм сигурен, че вие вече го знаете отлично. Така че estar в случая е просто глагол, който спрягаме, за да знаем, да кажем правилно за кой се отнася това действие. Втората форма, втория елемент, тази конструкция gerundio, това да е причастие, то реално погледнато се прави много лесно. То се прави по следния начин. Реално погледнато, ако искам да кажа, че в момента работя, глагола за работя е trabajar. Нали? Но аз трябва да направя тази форма, това да е причастие. Аз трябва да направя работейки на български език. На испански как го правим? Ами много просто. Взимам глагола trabajar, махам ар, последните две буквички ар и добавям ando. Лесно, нали? Trabajar, trabajando. Amar, обичам, amando. Dibujar, рисувам, dibujando. Така че глаголите, които завършват на ар, тяхното да е причастие, тяхното gerundio е ando. Trabajando, cantando, soplando, bien, fregando, ando. Тоест, yo estoy trabajando, yo estoy amando, yo estoy fregando, yo estoy dibujando, yo estoy cantando. Това са неща, които ги правя в момента. Но отговарят на въпроса, Юли, какво правиш? Например, ¿qué estás haciendo? Какво правиш? Ами в момента ти учиш. Tú estás estudiando. Un gлагол е estudiar. Уча. Estoy estudiando. Nosotros estamos estudiando. Ние учим. Vosotros estáis estudiando. Вие учите. Ellos están limpiando. Така че това е за глаголите на ар. Как правим gerundio, това да е причастие на ар. Тези, които са на ер и на ир, тях си ги правим с yendo. Махаме ер, ир и си ги правим с yendo. Например, comer, comiendo. Beber, bebiendo. Юри, ¿qué estás haciendo? Estoy bebiendo agua. Estoy bebiendo agua. Това означава, че аз в момента пия. Estoy bebiendo agua. Това в момента пия вода. Добре? Юли, къде живееш? Тъй като в момента аз живея някъде в Мадрид, така, общо казано в Мадрид, аз казвам estoy viviendo en Madrid. Това означава сега. Vivo en Madrid o estoy viviendo en Madrid. Мале? Чудесно. Така че това е формата estar плюс gerundio и ние не може да си я използваме за всяко едно време. Тоест не е нужно да в сегашно време, по-нататък, когато вземе друг курс, по-напредно ще вземе миналите и бъдещите времена и там може да използваме тази конструкция estar плюс това да е причастие,
за неща в миналото или в бъдещето, но е важно да знаем кога използваме, да правим разлика между сегашно време и Естар плюс Херундиото, което го имаме. Направил съм упражнения, имате доста изречения, така че надявам се, че ще бъде лесно за разбиране. И тук в самата тема модул 3 завършва с две теми в дома и в града. Дома и града, за да може да имате, да натрупате думи, речников запас, за да продължите с вашето изучаване на испански език. Имаме упражнения, защото думите трябва да ги учиме, упражнявайки ги, вкарвайки в контекст. Това е важно и много, много хубаво, така че ще ви видя в модул 4. Очаквам ви!